Здравей, само този клип е за теб и твоите приятели. Ако ще правим Excel курс, ще ми трябва Excel. И въпреки, че на работа сигурно ползвате Office 365 или този, който е корпоративния ви акаунт или какъвто сте си купили, ние ще ползваме по-старите, не cloud базиране като Office 365, а някой, който обикновено хората получават, когато си купят компютри на старо и някой услужливо им ги инсталирал тези Office пакети. Ако нямате такъв, най-вероятно ще си изтеглите от Замунда, като ви познавам. Ако не, може да направите друго, да си дъмоните от сайта на Microsoft, но там е легалния и съответно ще ни трябва лиценз. Как да вземем лиценз? Ще много просто. Ще отидем на eMac и в eMac, ако напишете Excel или Microsoft Office или каквото и да е, ще излядат 1000 версии. Такива 2010, 2021, 2 или какво си. Виждате коя версия ви устройва като пари, като функции. Отивате на сайта на Microsoft, Download Excel 2019, примерно. Хайде. Ето. Изтегляте си го от официалния на Microsoft. След това си купувате за същия лиценз, който струва колкото Junior, голям в София. И от eMac или от търговец, който ви продава в eMac, ще ви изпрати нещо, което сега ще ви покажа как изглежда. Моя лиценз, който опитайте се да откранете. То съм го купил за някъде към 7 лева за Microsoft Office Pro Plus 2016. С него ще показвам и примерите. Ето, даже има директен линк, като си го купите, изтегляте го тук и използвате този код. Използвате го, като отидете в, ето да кажем в Excel. В Excel имате място, където да го въведете в акаунта и да го регистрирате. То ще ви попита в самото начало. Много е удачно и по този начин ще си работите с легален Excel, който, ако искате, може да си стегнете регионални сетингси, проверка на... Той се скракнете, може, но всичко върви супер смут, гладко, всичко е окей. И честно казвам, аз си го купих и не виждам защо човек да не си го купи. И така, но иначе с всички стари версии, това, което ще правим, ще работи с дори най-старите версии на Excel, така че няма голямо значение кой ще използвате. Това е.